първи път виждаме Саймън Петриков в сезон 3, епизод 12, който Фин и Джейк се ярат да гледат стари видеокасети, които са намерили в дома на цар Студ и попадат на нещо неочаквано. Видеодневникът, наученът от преди голямата война, Саймън, който разказва за новото си откритие в колекцията, а именно короната. Тази корона е създадена от могъщия повелител на леденият елемент, Urgens Evergreen, като е вложил много труд в това да създаде корона, като да изпълни първото желание на всеки, който се я сложи. Целта му е била да предотврати завръщането на Лич и смъртта на човечеството. Но преди да успее да я довърши и да си я сложи той, неговият асистент Гюнтер я взима и тъй като мечтата му е да бъде като господаря си, короната го превръща в точно това. Неговата извратена представа за кой е Urgens. Голям брадат мъж, който има ледени сили и само заповядва на хората. Така той го е виждал. Гюнтер не е. Той само крещи и всява хаос. След този провал, кометът удря света и всички, включително Urgens и Гюнтер, умират. Но короната, тъй като е неразрушима, остава. За съжаление обаче, заключена в последния ефект. Тоест един вид си остава прокълната. Когато Саймън я намира, отива да я покаже на приятелката си Бети и си я слага на шега. Казва, че е започнал да вижда видения, които не може да си обясни, и Бети изведнъж е изчезнала. Завинаги. Историята през нейните очи е различна. Откачила е напълно, бълвайки ледена магия навсякъде и крещейки, обикаляйки града, наричайки Бети моята принцеса, което я е изплашило и е избягала. С времето Саймън продължава да се опитва да разбере короната и да я носи, като тялото му преминава през радикални промени, заради което. В крайна сметка, карайки го изцяло разгуби ума си и да се превърне в цар Студ. Един побъркан злодей, който е всичко, за което онзи Гюнтер някога си е мечтал. Има си цяло царство с хиляди помощници, които нарича именно Гюнтер. Казвам какво да правят и те безапелационно го изпълняват. Но самият цар Студ сякаш не е щастлив. Самотен е и иска някой до себе си, да запълни дупката в сърцето си, която вече не помни, че е заради Бети. Като се опитва да отвлече принцеси от другите кралства, но безуспешно, което само още повече отблъсква всички от него.